В началото, когато не е имало организирано общество, е било анархия. Всеки е правил каквото си иска, но минават години, столетия и хората стигат до идеята. Сега трябва да създадем някакъв ред. Общност, държава и се създава. И тогава се създава ред. Но какво става с наложения ред? Минава време и реда постепенно избива в диктатура. Без значение какъв ще е строй. Ако се обърнем назад, всичко това се вижда много ясно. Започват хората да живеят в диктатура и в един момент им писва и казват: искаме свобода. И по някакъв начин правят революция, бунтове, освобождават се. И идва дълго мечтаната свобода. Обаче, след време тази свобода започва да се изражда в анархия. Минава време и хората пак почват да кажат: искаме твърда ръка, искаме ред в тази държава. Няма ли кой да го наложи? Намира се такъв, налага се ред. И след време реда отново се изражда в диктатура. След това почваме пак да ревем за свобода. Свободата пак отново отива в анархия. И като че ли се движим в омагьосан кръг. А корена и на едното, и на другото, и на анархията, и на диктатурата е един. Това са насилията. Но не само насилията, които отвънка упражняват върху нас. Това са преди всичко насилията, които са вътре в нас. И за съжаление, ние не можем да ги осъзнаем толкова лесно, колкото ни се иска. Защото една част от тях са съзнателни. Да, когато някой ми причинява нещо или аз причиня на някой, това е ясно, правилно, нещо лошо. Но повечето от насилията са неосъзнати. Преди време учени установили следния факт, на който е хубаво да се връща много често човек. Че за една секунда нашия мозък възприема около 400 милиона бита информации. Това е астрономическа цифра. За една секунда. Тоест, ние докато говорим сега, значи за една секунда мозъка е сканирал толкова неща, за които ние нямаме представа. От тези 400 милиона бита информация, ние можем да осъзнаем и осъзнаваме едва около 2000 бита. Тоест, една 200 хилядна. През цялото време филма се върви вътре в нас и дава отражение вече надолу, по тялото, по органите, в ума ни, в състоянието ни. Това е много показателно, че ние осъзнаваме много малко. Същото е и с насилията. Осъзнаваме тия, които са над прагове, но тия, които са вътре в нас. Ние не ги осъзнаваме. Обикновено за насилие се счита някой да ти направи нещо лошо. Но формите на насилие са изключително много. Това е преди всичко начина ни на дишане, начина ни на хранене, начина ни на мислене. Всичко това първо рефлектира в нас, а каквото е вътре в нас, то избива навън. Нека в тази връзка отделим внимание на дишането като форма на насилие. По какъв начин човек си причинява насилие чрез дишането? Така, въпросът е много интересен, защото всеки човек смята, че си диша нормално и че с това се ражда и няма нужда да го учи. Но много е интересен този факт, че преди хилядолетия, столетия, човека се е формирал в съвсем друга въздушна среда. Сега наличието на кислород във въздуха е около 20%. И атмосферното налягане, което се измерва на морско ниво, е единица. До преди 7-8 хиляди години, което е в исторически план е много близко, но до преди 7-8 хиляди години условията на Земята са били съвсем други. Кислорода е бил с около 4% повече. 25,4.
А атмосферното налягане е било 2 пъти по-голямо в атмосферата. Но вследствие на тези параметри са се променили. Какво дава това на човека? Първото нещо е, че газообмена, така както сега диша човек, е много намален. Ако човек диша дълбоко, така както е дишал преди 8-10 хиляди години, здравето му ще бъде съвсем друго. Той ще бъде много по-здрав. Кръвта се насища с много повече хемоглобин, отколкото сега. А налягането, което е съществувало, просто е подпомагало по-дълбокото проникване на кислорода вътре в клетките. Като един от историческите примери за това, което споменах, е, че динозаврите при огромната си маса, която имат, са имали много малък бял дроб. И ако те сега дишат при тия условия, те просто ще ли да се задушат, защото налягането и процента на кислород е много малък. Освен това, именно голямото атмосферно налягане, което имало, е позволявало на такива големи птици от рода на динозаврите, които са летели, да се движат във въздуха. Сега това е невъзможно. Между другото, затова и сега самолетите гледат да излитат от най-ниско равнище. Много по-лесно един самолет ще излети на морско ниво, отколкото по-високо, защото налягането на въздуха е по-голямо. Но за дишането исках да кажа, че има в оркестъра на насилието върху дишането свири първа цигулка. Това е най-неосъзнатия процес. Съвременният човек диша с престъпните си 1/10 от белия дроб. Само ако човек реши, експериментира, 6 месеца да практикува пранаяма, той няма нужда да бъде убеждаван, няма нужда да му се говори. Той просто ще го усети. Аз винаги държа на това, когато каже някой, не да ми повярва, а да го опита и да го усети. Защото единствено нашите лични преживявания могат да дадат отговора на едно нещо. Дали то е истина? И ако едно нещо е истина за друг човек, за другия може да не е. Отговорът е винаги в нас. Всичко трябва да минава през нас. Водата като лечебно средство и дехидратацията като насилие върху човешкото тяло. Да, другата форма на насилие, да съжалявам, че така просто фрагментарно на някои неща се спирам, но съм ги описал по-подробно в книгата. Това е, че ние не осъзнаваме, че сме жадни. Значи направили са много интересен експеримент с различни възрастови групи. От 10 до 70 годишна възраст по 50 човека. Като са им казали, сега ще направим един експеримент в продължение на 24 часа и почва да им дават различни тестове, да решават, гледат филми, задачи. Така обаче приключва експеримента и тогава тези, които са го организирали, казвали, а сега да ви кажем каква беше същностната цел на експеримента.